Какво е 137 за теб? За мен 137 е най-доброто училище на света. За мен 137 училище е много хубаво училище и много добри госпожи и много добри приятели може да се намерите и е най-хубавото училище. За мен 137 е като втори дом. Има много добро образование, много добри учители и може да се намерите за всякакви приятели. И това за мен до сега е най-доброто училище на света. 137 училище за мен е много хубаво училище, в което има много добри госпожи и много добри приятели. Нашето училище е наш дом, нов дом, нашата майка, най-доброто нещо на света. Това е наш втори дом. Много е хубав. Нашия втори дом е още по-хубав от предишния ни дом. Училище, което образува децата да бъдат умни. 137 училище за мен е едно много хубаво място, където може да играеш и да се веселиш с приятели, също така да учиш и да научаваш много правила. За мен 137 училище е много добро училище, дом през седмицата, обучение, гордост и щастие. За мен 137 училище е едно от най-хубавите места, на които се учи. Има много хубави госпожи и може да се намерите много добри приятели.